Според двугодишно проучване на повече от 3000 деца в училищна възраст, пристрастяването към видеоигри води до проблеми като депресия, тревожност, социални фобии и по-нисък успех. При тези, които се освободят от пристрастяването, нивото на симптомите спада, но все пак остава по-високо от това на контролната група деца, които никога не са се пристрастявали. Това е факт, но има надежда. Родителите трябва да ограничат времето на децата пред екрана до не повече от 2 часа на ден, включително телевизия, видео и видеоигри. Така ще намалят риска от слаб успех в училище и проблеми с психичното здраве на детето. Затова изключете екраните и дайте на детето си по-светло и по-щастливо бъдеще.